Бих ти казала благодаря ти, но ти знаеш, че за тези думи стоят хиляди други думи. И аз ти благодаря. Аз много харесвам Иляна и това по никакъв начин не се е променило. Това е то любовта. Единственото чувство, което ако е споделено, носи най-голямото щастие на човек, но ако е не споделена, му причинява най-голямата болка, за която мога да се сетя.